Добро утро, приятели! Ето ни на язовир Света гора. Днес сме си запазили сектор номер 4. Знаете, вече направихме два филма, само че бяха от другата страна. Сега сме от към страната на пътя. Днес с нас ще бъдат нашите приятели Благо от Павликени и Мерал. Те ще застанат, Мерал ще бъде на сектор номер 3, Благо ще бъде на сектор номер 5, аз съм на сектор номер 4. Идеята днес е да ловим на късо, близо до нас. Мисля, че рибите се намират близко пред нас и да хванем 2-3 риби. В момента е началото на месец ноември. Времето вече взе да застудява, виждате страхотната мъгла зад нас. Така че риболова няма да е лесен със сигурност, но ще се опитаме да хванем няколко риби. Евентуално на обяд ще дойде и Кристиян. Да видим той дали ще хване обещаната риба от снощи. Подготовката за риболова тече. Благо и Мерал също разпъват въдиците. Интересното днес е, че е доста мъгливо. Все още. Вече сме почти 8 часа. Още мъглата не се е дигнала. Искам да ви покажа на какво ще ловим днес. Като важното за днес и основното за този риболов е, че ще ловим от страната на пътя и ще ловим на близка дистанция. На около 25-30 метра пред нас минава дерето на язовира. Ние сме на 4-ти сектор и ще пробвам да ловя преди дерето и след дерето, като ще разположа една въдица на около 20 метра и една въдица на около 40 метра. С третата въдица естествено ще вляза навътре, някъде на около 60-65 метра, за да видя пък, може пък там да са рибите. Това е, искам да ви покажа страфта, на която ще ловим. Сега ще го я видите. На най-лявата въдица ще ловя на мек повод, като ще заложа на две пелетки рибни от техните. Купувам ги тук от язовира, пробиваме ги с бургията и ги слагаме, като на тях имаме най-често удари тук на езерото Света гора. Сега на средната въдица съм на Миг Байтс, на Спайси, топченцето с силиконова царевичка оранжева. Подменил съм, днес ще ловя и с чисто нови куки, доста са острички. И на най-дясната въдица ще ловим на Рони Рик монтаж, като ще заложим на топчето на Дуди Байтс. Първи удар за днес. Късметлията е Благо. На метод фидер е хвърлил. Благо, как е? Много добре. Натиска ли рибата? Да, определено. Хубав рън направи. Чисто нови въдици имаш. Да. Може ли да ни кажеш какви са? Това са Shimano Tribal TX1 на 3 либри. Добре са гъни. Супер въдица. Да са ти честити и само големи риби да ловиш с тях. Много благодаря. Отивам да взема кепа. Хайде да вземем кепа, да може да кепнем на Благо рибката. Да видим каква риба ще извади. Ето го и нашия кеп. Хайде. Време е да го потопим.
Айде вътре. Браво, момчето. Еми, честито. Първа риба за днес. Излезе на метод фидер с техните пелети. Браво, Благо. Хубава риба. Пожелавам ти да фанеш по-голяма след малко. Ясна те. Втора риба за Благо. Много хубав рън направи. Благо, как е рибата? Много добре. Натежава ли? Гледам, че са гъни ваецата. Айде да видим какво ще извадиш сега. Този път на лявата ваица удари. На рибните пелети? Да. Добре. Чичумерал с кепа в действие. Ай, честито. Втора риба. Втора риба от Света гора на рибни пелети. Супер, много готина риба. Първа риба за нас, отново на техните пелети. Трета риба вадим. Първата риба на Благо излезе на метод фидер с техните пелети, с тръв шоколад поп-ъп. Втората му риба излезе на шаранджийската му ваица, на тежък монтаж, на пак техните пелети, на косъм на две пелети. Сега третата риба отново и за техните пелети. Така че смятам, че това ще е успешната стръв за днес. Продължаваме да натискаме. Мерал ще обърне той сега след малко на техните пелети. Малка рибка. Пускаме и чакаме големите риби от Света гора. Той е сладур. Отива да расте. Видя ли какъв рън ми направя? Супер! Ама дръпна ли? На какво взе? Пелетка. На пелетка. Иска си пелетките, няма какво да стане. Аз ще почна да ги ловя на топчета след малко. Да, дребничка е пак. Дребничка, да. Първа риба е за мерал. Сравнително дребна, отново. Излезе на техните пелети.
чакаме едрите. Да. Има доста по-големи риби в язовира. Но пък и тези не са лоши. Много хубави червени перки има рибата. Трети удар на Благо. Благо отново хубав рън. Много да. Пак ли на фидера? Да. Супер. Да помолим Мерал да донесе кепа, ако може. Знам ги, да. 3. Да. Как я чувстваш? Добре ли? По-тежичка. Добре. Колко са килограмите на рибите? 6,3. 6-3. Изглежда по-добрата стриба, не се показва. Дано да е по-хубава. Айде, Чичо Мерал да гребне на десятка. Уха! Браво, браво! Та се е добра. Уха, добра, супер. Да, красив много. Браво! Супер риба, Благо. Браво. Страхотна риба, Благо. О, да. Поредна риба за теб. Тази е много красива, след малко ще изтеглим да видим колко килограма е. Тежи яко. На какво излезе? Излезе на метод фидер с рибни пилети и по-пъпче с банан. С банан, жълто по-пъпче. Колко милиметра е? 8. 8 милиметра. Супер. Жълто с зелено. Мералка, предната риба се откачи, обаче сега ми се струва, че ще я извадиш. И тая ми изглежда още по-голяма. Благо идва да помага с кепа. Крис, хвърли ли вече въдица? Да. На какво заложи? На Дуди Байт. На Дуди Байц. Добре. Ще ми покажеш ли къде си хвърлил? Да. Сам ли си метна въдицата? Да. Как я метна? С лодката. Нанеси я с лодката. Да. Ето е там с лодката. Добре. На бяло колче почти. Вчера обеща, че ще хванеш 18 кг риба. Да. Ще хванеш ли? Да, 100%. 100%? Ми е и за хранката, която използвам. Добре. Окей. Айде, успех ти пожелавам. Благодаря. О, има. Аз мисля, че отдете. Крис, какво направи? Тя направо влезе в водата с сигнализатор, с всичко бе. Те се случи на мен.
Качи ли са тази? Да. Да? Да. Какъв ти бил късмета? Давай. Давай, ти си. Боби, вари! Боби! Не, не. А това не се прави. Ама средна пътна. Ето от тия сбира света гора, твоя рън, на две малки рибки. Как я извади Блага? Доста лесно. И моята е лесно, ето я, може да я видите. Елате по-близо. И така, нашия риболов след малко ще приключи. И ще тръгваме. Тя видя, че ти едеш и тя... Какво правиш докато ловиш риба? Ям. Какво ядеш? Моята жена ми направила мекички. Не бързаш, викаш? Няма за къде да бързам. Тя сама ще дойде. Рибата е 10 курси. Ще определиш. Виждам. Малко минава от първо. Едната е.
вече съм съгласен, че бройката е важна. Да, ли? Какво се оказа, че рибата е малка, не е голяма? Не се притеснява. Не е малка. Малка е малка. Малка е. Малка е. Малка е. Малка. Аз нарочно я държа под водата да възстресирам. И ние всички станахме на крака. Чакам да е. Айде, давай. Чакай, дай. Слезна ли? Не.